необходимо е да се свържеш с тази мрежа. Wi-Fi рутер 1672. След това в браузера въвеждаш 192.168.11.1 и ти се отваря този прозорец. Значи, кликваш на Next. Така, избираш си мрежата. Ето моята мрежа, примерно е това. CPE 2.4.11.400A или другото CPE 5.8G 11.409. Значи аз избирам тая първата. По-добре втората мрежа, която е на 2.4 ГГц. Така, от тук вкарваш паролата. Моята парола е 0878 23 64 84. След това натискаш Next и ти изписва, че и след това Finish. И изписва, че ще се рестартира рутера след 30 секунди. И вече новата ти мрежа е CPE 2.4G 11400A-2G Extender. Значи той ти ги опознава и по двете мрежи. И на 2.4 ГГц с една и съща парола, и на 5 ГГц по същия начин. Това е.